15-та гестационна седмица. Както виждате зад мен, вече си украсихме ухата, дома, цари коледно настроение навсякъде. Започнах да правя проби за коледни сладки и въобще всичко е цветя и рози. Но нека да мина към бременността ми. Все пак това е дневникът на една бремена, нали така? Да. Пълната кръвна картина показва, че хемоглобина ми е 114 при долна граница 120. Това накара доктора ми да промени малко хранителните добавки и да вдигнем нивото на желязото и витамин B12. Глюкозата 4,9. В норми е, но аз бих искала да я смъкна, затова ще гледам да махна част от преработените бързи въглехидрати, които аз ям. Хепатит B нереактивен, HIV негативен, урина абсолютно в норми. И това е по моите изследвания и хранителни добавки. Новото при мен е, че вече тренирам. За разлика от първата бременност, в която ми бяха забранили да тренирам, този път имам зелена светлина и съм много щастлива, защото тренировките ме правят щастлива. Нека да отбележим обаче, важно е, че тренирам по програма за бремени и се съобразявам с всеки триместър. Важно е това, защото има рискове по време на тренировките, а сега не е време за рекорди, за излизане от зоната на комфорт и така нататък. Тренировките са за добро настроение, за тонус, за поддържане на мускулатурата, евентуално да помогне на по-лесното раждане и за здравето, освен моето и на бебето. И това всъщност е причината. Това е нещото, което всъщност исках аз да ви кажа днес. Защо е важно да се храним добре? Защо е важно да следим кръвните си показатели, като витамини и така нататък? Защо е важно да тренираме, да не пушим, да не пием, да не се стресираме, да не се излагаме на вредни влияния, доколкото е възможно? Ами, точно заради това, за здравето на бебето. Да чукна на дърво, Ая, да кажем, за пръв път боледува в детската ясла, чак когато стана на годинка и половина. Преди това не е боледувала. Сега тя вече е на 3 годинки и половина. До тук само един единствен път е лекувана с антибиотик през устата. През всички други случаи минаваме много леко и бързо да чукна из другата ръка, нали? През болестите. И минаваме само с леки неща, хомеопатия, някое друго сиропче, отново билково. Няколко пъти сме слагали антибиотични капки в носа, това е вярно, но те са били, защото сме направили микробиология с антибиограма и те са показали, че тези конкретни капки са единствения вариант да махнем бактериите от носа. Така че, ето го смисълът, да родиш едно живо и здраво бебенце, което, с което след това да имаш едни спокойни дни и нощи. Като, какво исках да кажа? Забравих, дами и господа, оглупяла съм от тая бременност, лета в небето съм просто от щастие, защото единственото, което ме притеснява, въпросните ми антитела, все още нямам изградени такива, чувствам се наистина добре, енергична съм и сега и като започнах да тренирам, просто голям кеф. Да, това е смисъла. Да, исках да кажа, че се храня и тренирам не защото ме е страх да не напълнея, защото искам да отида да раждам по-лека, бла-бла-бла. След бременността ще си ги смъкна тези килограми, обещала съм си, няма да се оставя така. Просто всичко и единствено е заради бебенцето. То да бъде здраво. Това е. И тъй като, нека да се върнем на Коледа. Това е последната серия на семейно време преди празниците. Скъпи зрители, искам да ви пожелая весели, топли, уютни празници. С семействата си бъдете. Седнете на трапезата, родители, майки, бащи, баби, дядовци и деца. Бъдете щастливи заедно и си направете празниците вълшебни,
защото те са точно това. Те са една магия. Бъдете здрави, благодаря ви, че гледахте Семейно време с мен, мама Йоко, и ще се видим другата година.